на 5 юли. Здравейте и добре дошли във всеки следобед. Аз съм Кристиана Стефанова. Вчера беше националният празник на Съединените щати и разбира се, той бе отбелязан и в Белия дом. Доналд и Мелания Тръмп изненадаха медиите с поведението си. Те се появиха хванати за ръка и в чудесно настроение, което им придаваше вид на нормално щастливо женена двойка, с което опровергаха и постоянните шушукания за крах в отношенията им. Шушукания обаче имаше относно деколтето на Мелания. Роклята в цветовете на американското знаме беше една идея по-небрежна от необходимото, а деколтето малко по-голямо от нужното. Най-важното е обаче, че президентското семейство не спираше да се усмихва, докато поздравяваше на събралото се множество хора. И от денят на независимостта на Съединените щати към днешните теми, вижте какво ви подготвихме. Във всеки следобед в четвъртък ще видите. Университетът по маркетинг подема инициатива да възроди изгубената връзка между държавното образование и бизнеса. Как може да се случи това? Маркетинг специалистът Стилян Запорожанов за идеята и реализацията й. Защо децата обичат да си присвояват вещи и как родителите трябва да реагират на детските кражби? В кои случаи е редно да обърнем внимание? Психотерапевтът Димитрина Митрева в минутите за психологическа консултация. След като напусна групата Deep Zone Project, вокалистката Нелина Георгиева започна самостоятелна кариера. Вече е на лице и първият и самостоятелен сингъл. Нелина представя клипът «Дежавю» във всеки следобед. На финала потомствената народна певица и солистка на мистерията на българските гласове Бинка Добрева гостува на Жаблянова. Изпълнителката на тракийски песни разказва за предстоящото си лятно турне и представя новия си самостоятелен албум. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък между 15:30 и 17 часа. Дигиталният маркетинг е една от професиите на бъдещето. В последните години у нас бяха създадени академии и учебни центрове, които провеждат такива обучения, но бизнесът страда от липса на квалифицирани кадри в областта. За щастие в България вече съществува университетска програма по дигитален маркетинг, чиято цел е да възстанови изгубената връзка между държавното образование и бизнеса. Повече за нея ще ни каже маркетинг специалистът Стилян Запорожанов. Здравей и добре дошъл! Здравей, Криси. Нека обаче преди да влезем в същината на програмата, която сте създали, да кажем няколко думи. Що е то дигитален маркетинг и защо наистина това е бъдещето? Дигиталният маркетинг е, може би, една от темите и от сферите, които в момента са най-важни за дигитализацията на всяка една от страните в целия свят. Това е възможността, която имат хората да комуникират с бизнеси и с други хора по цял свят. И общо взето това е тема, това е, как да го кажа на прост език, за да може, нали, аудиторията да ме разбере, дава възможност бизнесите да се дигитализират и да достигнат до колкото се може повече хора. Всъщност от септември месец такава специалност към Международното висше бизнес училище ще бъде достъпна за всички, които така искат да се обучават в сферата. Как се роди идеята да направите този курс? Ами, аз се занимавам вече близо 7 години с дигитален маркетинг и от третата година от моята кариера аз започнах да постигам доста добри резултати, които обаче разбрах, че мога да споделям с хората, които искат да постигнат същите резултати, които и аз и моят екип. Оттам се роди идеята за създаването на подобни обучения. След това се срещахме с други дигитални маркетинг професионалисти от нашия бранш, които също искаха да последват моя пример и да споделят своите знания и своите умения с нови хора, които съответно да подпомогнат на дигитализацията на нашата страна. И в крайна сметка всички, които искат да се обучават, имат тази възможност. Какво точно ще представлява обучението, как ще протича и каква е неговата цел? Значи, самото обучение представлява 12 модула, едногодишна програма, която вече споменахме с подкрепата на държавното образование.
Събираме се 11 лектори, които ще водим тези 12 модула и това е пълен спектър на дигиталния маркетинг, а именно ако един човек реши да се занимава с тази професия, която аз лично смятам, че ще бъде професията на бъдещето, той ще придобие знания, които ще бъдат моментално интегрирани, когато той влезне в фирма или в бизнес, който има нужда от дигитален маркетинг. Идеята на цялата тази програма е наистина да даде възможност на младите хора, които под някаква форма решават, че нямат възможност да се реализират тук в България. Ние искаме да им покажем, че може и че може да помогнат както на българските бизнеси и да работят, нали, с български фирми, така и в цял свят. Спомена, че сте 11 лектори. Ти за какво отговаряш и какви лекции ще преподаваш? Аз лично се занимавам с Facebook маркетинг. Това е моята специалност. Вече споменах, че от 7 години се занимавам с това. Докато другите лектори, те също са практици, изцяло насочени към това да споделят наистина приложими неща, които могат да докарат резултат за всеки един бизнес и за всяка една фирма, която иска да се дигитализира. Аз ще споделям наистина само единствено неща от моя личен опит, тъй като не обичам чистата теория. И съм силно вярвам, че и моите други колеги от дигиталния бранш ще споделят техният личен опит. А какви са другите модули? Споменахме Facebook, което е изключително важно, така или иначе. Ами, другите въпреки, модули... че не е ли изместено от Instagram в последно време, ти ще ми кажеш. Има, може да се каже, тъй като сега е летния сезон и повече хората влизат в интернет през своите мобилни телефони и Instagram е предпочитаната социална мрежа. Но Facebook ще си остане социалната мрежа, която дава най-голяма ефективност за бизнесите. Тъй като трябва, нали, да говорим, когато говорим за социални мрежи, трябва да разделяме тяхното използване за бизнес и за лични нужди. Другите модули, които ние ще разгледаме в програмата, са реклама в Google, как да направим качествена рекламна кампания, как да създадем сайт, който наистина вдъхва доверие на хората и ги кара да пожелаят да купят даден продукт или услуга. Също така ще от гледна разгледаме... точка на съдържание или по-скоро програмиране, изготвянето на цялостния продукт? И двете. Както вече казах, това е пълен спектър. Така. Също така имаме наш колега, който ще води цял модул за това как да работим в дигитална маркетинг агенция, как да управляваме хора, които знаят тези умения, които, нали, всеки ще придобие в университета. Общо взето искаме да създадем кадри, които моментално да бъдат интегрирани в бизнес средата. А как ще протича самото обучение? 12 модула, разпределени в период от колко месеца? В период от 10 месеца, като всеки модул ще бъде от 3 седмици. След това ще има изпит след всеки модул. И накрая ще има държавен изпит, който ще окомплектова цялостната програма и ще въведе стандартизиран начин на проверка на знанията на самите студенти, тъй като, както и в началото споменахме, има много други академии, фирми, които правят подобен тип обучения, но те са по-скоро с цел информираност и търговия, докато нашата цел е по-скоро да наистина дадем практически знания на младите хора предимно, за да могат те да работят професията на бъдещето. Какъв е приема? Как става кандидатстването? Най-лесният начин е просто да се влезне на нашия сайт. Между другото, не знам дали ми е позволено да кажа как се казва Можеш програмата. Можеш да го кажеш. Да. Говорим за образование, да, подкрепено от Министерството на образованието. Така, програмата се казва Digital Pro, което идва от съкратено дигитален професионалист, тъй като, нали, вече споменахме, че това за нас е професията на бъдещето. Сайта ни е digitalpro.bg. Там хората могат да влезнат, да разгледат в детайл всеки един от лекторите, от модулите и трябва да кандидатстват за прием. Това, което ние правим, е да проведем едно телефонно интервю с всеки един от участниците, да проверим неговите знания, да проверим неговата мотивация, за да сме сигурни, че хората, които ще учат при нас, наистина ще искат да вземат тази информация, която не искаме да им дадем и съответно да я приложат с хъс, мотивация и желание в бизнеса, с който те ще работят. Подходяща ли обаче програмата за работещи хора и как са разпределени модулите като времетраене, като дни от седмицата? Подходяща е както за тук-що завършили студенти, за хора, които работят на други работи или искат да се преквалифицират. Общо взето, единственото условие, което ние имаме, е човек да има средно образование, тъй като това е единствения критерий, който е нужен на самият университет да приеме такива студенти. Това, което ние правим след като човек влезне в нашата програма, той ще има, всеки модул ще бъде от време траяне 3 седмици
и в рамките на тези 10 месеца той ще получи тази информация, ще бъде след това изпитан, както вече споменах, с държавен изпит и накрая ще получи свидетелство за професионална квалификация, която го удостоверява като специалист маркетинг и реклама, което според мен е много важно да се упомене, тъй като когато хората учат в държавни, нали, университети, те търсят, освен да вземат информация, нали, опита на лекторите, на професорите, те търсят и да вземат документ, който удостоверява всички тези техни знания и умения. Ние също го правим това нещо. И затова искаме, по този начин искаме да възродиме, нали, тази изгубена връзка между бизнеса и между университетското образование. Понеже си говорим за дигитализация, със сигурност сте предвидили вариант, в който не е нужно хората да идват физически в сградата на университета. Какви са опциите и възможно ли да си това? Опциите за участие като цяло в нашата програма са две. Наживо в зала, където ще се съберат хора, които са предимно от София. Да, има хора, които ще пътуват, просто защото за тях е много по-важна връзката наживо с лектора и с всички други хора, които ще се обучават. Но имаме и друга алтернатива, която е онлайн обучение. Това е за хора, които са от други големи градове, които нямат възможност да присъстват наживо, нито да пътуват, тъй като имат други ангажименти, било то работа, семейство и така нататък. Така че така сме направили програмата, че да бъде достъпна за хора дори извън България, защото нещата, които ние ще споделим в тази програма, са тотално приложими не само за българския пазар, а като цяло за целия свят. Освен с изпитите на края на всеки модул, по какъв начин ще бъдат така контролирани, проверявани усвоените до момента знания? Ще има ли домашни работи, да речем? Въобще как става обратната връзка? Да, след всяка една лекция в тези 3 седмици на всеки един модул ще има практическо упражнение, което задължително хората ще трябва да направят, за да може те да могат да си вземат съответните кредити, които накрая сформират тяхната обща оценка. Няма как един човек да дойде и само да слуша, без да приложи нещата на практика, защото без тази практика ние не можем да сформираме накрая оценка и да проверим тези знания. А само единствено хората, които постигнат най-добри резултати, ние ще се опитаме да ги интегрираме на стажове с фирми, които имат нужда от дигитални маркетинг специалисти. А къде наистина се къса връзката между образованието и търсенето на бизнеса? Има ли в действителност глад за такива кадри? Къде е проблема? Защо не могат да се намерят подобни специалисти? Има огромен глад за тези кадри. Не случайно, нали, създаваме тази програма. Връзката се къса в начина, по който се предоставя информацията в университетите, тъй като тя е само една суха теория. Това, което ние правим, е точно обратното. Ние искаме наистина личния ни опит, защото в дигиталната среда нещата много бързо се променят и ние задължително трябва да споделяме това, което е с най-новите аспекти в дигиталния маркетинг. По този начин ние даваме на хората възможност както те да чуят нашата теория, така да чуят нашият личен опит и съответно да приложат на момента нещата. И това е, може би, това възраждане, за което ние говорим или по-скоро мечтаем, тъй като, нали, тепърва се заражда цялата тази програма. Искаме просто да покажем на хората, че без практика, колкото и теория човек да знае, тя не е приложима в реалния бизнес. Защото в университета се учат хората на едно, но реално на практика в бизнес средата нещата са тотално различни. А това ли е основата, за да се превърнеш в един добър дигитален маркетинг специалист? Именно практиката, усвояването на този тип знания? Само единствено практика, харчене на пари, за да може човек да разбере, че когато пуска една реклама или когато създава някакъв сайт, някакъв дизайн, ако той не докарва някакъв резултат, съответно самият студент или самият човек, който иска да се развива в тази професия, той получава директна обратна връзка това, което е приложил, дали работи или не. Което е, може би, най-големия плюс на нашата, нали, сфера, на нашия бранш, защото наистина показва на хората те колко знаят и колко още има да учат или съответно колко много големи професионалисти са, ако постигат резултати. Подходящо ли е това обучение за хора, които имат собствен интернет бизнес? Ще им бъде ли полезно или по-скоро е насочено към така големия бизнес и работата за някого другиго? Тъй като ние умувахме на тази програма повече от година, направихме съответното проучване и видяхме, че
тя ще бъде полезна и за самите собственици на бизнес. Разбира се, те не се интересуват толкова от придобиване на квалификация и някакво удостоверение, нали, което след това да им помогне. Знания, практически да. Познания. Но това, което ние им препоръчваме на тях, е те да изпратят своите служители и те да се включат, но само единствено да разбират за какво става дума в самата програма, тъй като в повечето ситуации проблема на бизнеса е, че той не само, че не може да намери квалифицирани кадри, ами той бива подлъган от това, че хората, които отиват при тях на интервюта, са вече квалифицирани кадри, но това, което след това се случва, като няма резултати и наистина собствениците на бизнес се чудят дали проблема е в образованието, защо нямаме такива специалисти и така нататък. Може би за младите хора, които така те първа търсят себе си, своята професионална реализация, така се поставя въпроса за заплащането. Печелят ли се достатъчно пари от дигитален маркетинг в България? В България се печелят пари, в чужбина се печелят още повече. Така че това е, може би, един уменията на дигиталния маркетинг професионалист му дават възможност, вече споменах, да работи както на българска земя, така и в чужбина, но парите, които той ще изкарва, наистина ще бъдат много над средната заплата, която има в цялата страна. По този начин хората, които изкарват тези пари, те отново ще ги вливат в нашата икономика, това ще вдигне нашето БВП, нали, брутния вътрешен продукт, ще развие допълнително нашата страна и ще излезнем с едно хубаво дигитално име в цял свят. И за финал да кажем, до кога е крайният срок за кандидатстване? Крайният срок е до 1 септември, като програмата започва на 11 септември. В момента до края на юли месец тече рано записване с много по-ниска цена за всички хора, които биха искали, нали, да се включат в нашата програма. Август месец, тъй като е малко по-отпускарски, ние увеличаваме цената, за да можем да мотивираме хората да предприемат по-ранни действия и да знаем, че сме събрали нужната квота, тъй като от университета също имат изисквания. Ние искаме да ги спазим и ще очаквам абсолютно всеки един човек, който иска да работи професията на бъдещето, да се запише, нали, в нашата програма. Започваме на 11 септември и ще се радвам да се видим там. А колко човека ще приемете? 500 човека е тази квота за първата година. В следващата година може да приемем повече. Ще видим, защото в крайна сметка ние като маркетинг професионалисти знаем, че в хода на работата се учиме и ще видим дали по-голяма квота ще бъде по-ефективна или не. Тъй като всички тези хора, ние ще се опитаме да ги интегрираме чрез стажове, вече споменах, в бизнеса и може да се окаже, че повечето хора няма да можем да ги интегрираме поради ред причини. Така че и ние се учим, но сигурност гарантирам, че това, което хората ще получат на тази програма, не е правено до сега в България. Добре, много ти благодаря. Пожелавам успех и на вас, като организатори, инициатори на този проект и на вашите студенти. Благодаря. Ние продължаваме с още любопитни теми и вижте какво предстои до 17 часа. Във всеки следобед ще видите още. Защо децата обичат да си присвояват вещи и как родителите трябва да реагират на детските кражби? В кои случаи е редно да обърнем внимание? Психотерапевтът Димитрина Митрева в минутите за психологическа консултация. След като напусна групата Deep Zone Project, вокалистката Нелина Георгиева започна самостоятелна кариера. Вече е на лице и първият и самостоятелен сингъл. Нелина представя клипът «Дежавю» във всеки следобед. На финала потомствената народна певица и солистка на мистерията на българските гласове Бинка Добрева гостува на Жаблянова. Изпълнителката на тракийски песни разказва за предстоящото си лятно турне и представя новия си самостоятелен албум. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък между 15:30 и 17:00 часа.